Стартирането на бизнес е достатъчно трудно, но да направиш така, че той да оцелее дори и за кратко време си е трудно предизвикателство. Компаниите в тази класация обаче са оцелели с векове и всички те работят. Вижте класацията на 5-те най-стари бизнес компании, които все още работят. Банка. 1472 година. Основите на банкирането са започнали още преди Христа и са се усъвършенствали от древните гърци. Банката, помогнала за еволюирането на банкирането, е Монте Пасчи в Италия. Тя е основана през 1472 година и е оцеляла през войните. Установила се е като една от най-големите банки в страната. Пивоварна. 1400 година. Много пивоварни се хвалят с техните дългогодишни традиции в пивоварството. Обаче нито една от тях не е близо до Вайнштефан. Сградата е построена през 725 година, когато е била манастир, а през 1400 година абат Арнолд е получил лиценз да произвежда бира и Вайнштефан е станала официална пивоварна, която съществува вече почти хилядолетие. Бар. 900-та година. Барът на Шон се намира в Ирландия и е най-старият в света. Има запис на всеки един притежател на бара, откакто той е отворен. Тези записки включват и певеца Бой Джордж, който го е притежавал през 1987 година. Барът на Шон е стартирал като староприемница преди 1110 години. Малцина известни личности са го посещавали. И вие може да го направите, тъй като вероятно няма да затвори скоро. Ресторант. 806 година. Ресторантьорският бизнес е изключително труден. Почти 60% от ресторантьорите се провалят още първата година. Ресторантът Штиф Скелър в Австрия обаче е ежегодно отворен вече 1210 години. Най-старите записки за съществуването на това заведение са от 806 година. Известни личности като Бил Клинтън и Клинт Истуд са го посещавали. Хотел. 705 година. На юг в японските Алпи ще намерите най-старият хотел на света. Нишияма Осен Кейонкан е създаден през 705 година. От неговото стартиране до сега той е притежаван от 52 поколения, произлизащи от първият собственик. С 1300 години история хотелът споменава, че ключът към успеха е безпогрешното обслужване. Надявам се класацията да ви е харесала. Споделяйте мнението си долу в коментарите.